допринасям с хубава музика за обстановката. Музиката като цяло мисля, че е доста важна част от настроението на хората. Според мен допринасям с добро. Аз съм Ирина Петрова от Идея, изпълнителят на арт-фестивала. Ние логистираме цялото изпълнение от 16 събития, от които вчера преминаха две от тях. Огнено шоу, арт-инсталация преминаване. В момента се намираме на ретро-фото, чиято дейност изпълнява фондация Дабилино. Ивайло Илиев. Здравейте, аз съм Ивайло Илиев, управител на фондация Дабилино. Ми кажи ни нещо за ретро-фотото. Каква е идеята, защо решихте точно ретро-фото? Каква е връзката с този фестивал? Понеже тая година идеята е да е ретро всичко. Ретрофотото е нормална част от тая ретро идея. Отворени пространства е свобода на мисленето, на проминаването и на идеите, както се казва нашето сдружение. Отворени пространства е една забава. Това е.